Добър вечер, уважаеми зрители. Днес сме 29 септември 2016 година. Денят, както се досещате, е четвъртък. Часът е 17:30 и вие сте с първото за есенно-зимния сезон предаване за тази година на предаването по закон и съвест на телевизия Черно море. И с мен адвокат Бранимир Балачев от Варненска адвокатска колегия. Знаете, че винаги започвам с събитието през седмицата. Разбира се, това е денят на независимостта на 22 септември, който чествахме. Но, гледайки проявите, които имахме на този наш национален празник, много чувства и много размисли породи у мен дали наистина и към днешния ден все още сме независими. И още нещо ми направи впечатление, което така е свързано пак и с Деня на независимостта. Това е инцидента с чупения паметник на загиналите наши войни в Македония. Един безспорно варварски акт, но връщайки се в исторически план, се сещам колко много българи са загинали за именно за обединяване на българската нация под един държавен скиптър. За съжаление, в годините, очевидно, това, което нашите деди и прадеди са правили, се е забравено и отношението на различни такива прослойки и хора, които са готови срещу пари да правят всичко, дават един горчив вкус и спомен по героизма на нашите предшественици. Естествено, не мога да пропусна и обстоятелството, че в последния момент, в 99-та минута, българското правителство смени или дублира по-точно кандидата ни за генерален секретар на Организацията на Обединените нации. Нещо, което не се приема добре от международната общественост. В исторически план, безспорно, 22 септември се свързва с независимостта. Няма да пропусна дата 24 септември 2018 година. Това е Владайското въстание, като последица от първата национална катастрофа. През 1821 година на този ден пък Мексико става независима държава. Една интересна дата ми направи впечатление. Линията Варна-Белослав е открита на 27 септември 1898 година. Открите на същата дата 1957 година небезизвестният стадион Ноу Камп. Какво ще видите в предаването днес? Като първо предаване съм си позволил да поканя двама изявени общественици, като по първата тема ще говорим за Организацията за Обединените нации. Бях провокиран от факта за номинацията на две българки за поста генерален секретар. Като на тази тема ще говорим с един изявен международник в лицето на господин Ивайло Калфин. В втората част, най-интересно през седмицата, съм поканил във връзка с промените, които буксуват определено, приемаме част, друга част не приемаме в закона на съдебната власт и въобще промените в съдебната система. Съм поканал също един изявен общественик, юрист с дългогодишна практика, Татяна Дончева, с която ще разговаряме не само за промените в съдебната система, но и за президентската институция, за възможността тя да влияе положително върху промените в закона на съдебната власт. Разбира се, да се надявам, че ще остане време да чуете и поредния виц на теми да се смее. А сега да кажа добър ден на първия ни гост. Здравейте. Мисля, че в България има малко международници, които да имат вашия опит. Не само за това, че бяхте министър на външните работи, бяхте в Европарламента. Смятам, че имате достатъчно познание и ще бъдем полезни на нашите зрители с това, какво всъщност представлява Организацията на Обединените нации и каква е тяхната структура, за да стигнем до последното решение на правителството днес. Организацията на Обединените нации е всъщност единствената глобална организация, световна организация, в която участват всички страни. Тя е междуправителствена. Страните участват чрез своите правителства и тя дава платформата, по която се договарят големи световни проблеми. Дали ще бъде за мира, за разоръжаването, за климата, за борбата с бедността и така нататък. Там е платформата, на която се срещат всички държави и обсъждат глобални проблеми. Организацията е създадена след Втората световна война и е наследник на една друга преди това структура, обществото на народите.
Но със създаването на Организацията на Обединените нации това е наложило отпечатък, ние ще говорим върху нейната структура и управление, точно след военния период. Много години като че ли се подценяваше нейната роля, тя не била достатъчно ефективна, не можело да ето казват защо не реши проблемите в Близкия изток от толкова години или има специални работни групи за работа по кипърския проблем, за обединението на Кипър. Да, Световната организация не е изпълнителна власт, която решава днес или утре проблемите, но това е единствения форум, без който иначе страните няма да има къде да седнат и да обсъждат на една маса и да обсъждат важни въпроси. Така че структурата и в рамките на Организацията на Обединените нации има около 40 агенции. Най-голямата е ЮНЕСКО, Организацията за образование, наука и изкуство и култура. Изпълнителен директор е Ирина Бокова, вече втори мандат на тази организация. Има редица други агенции в рамките на Организацията на Обединените нации, които покриват различни други теми. Като започнете и Световната здравна организация има статут към Организацията на Обединените нации, Върховния комисар по бежанците и комисарията по бежанците, които се занимават с проблемите на бежанците. И така нататък. Много са агенциите, конкретните, които работят по отделни въпроси. ООН се управлява последния начин. Има общо събрание, така наречено е Генерална асамблея. Един път в годината има заседание. Тя е постоянно работещ орган. В него участват правителствата, чрез представителствата си в Нью-Йорк, където е седалището на организацията. Основното. Тя има две седалища, Нью-Йорк и Женева. Един път в годината, което е септември месец, е на високо равнище заседание на Генералната асамблея. Там са президенти, премиери, външни министри. И тя дава възможност за уникални срещи, разговори, обсъждане на теми, които да доведат след това до обвързващи законодателни актове. Това са конвенциите на ООН, които се приемат и стават законодателство тогава, когато определен брой страни ги ратифицират и ги приемат във вътрешното си законодателство. Всъщност така работи ООН. Договаря се общ текст и след това започва да се настоява страните членки да го припознаят в законодателството си. Общото събрание е големи орган, в който всички 200 члена членуват. Това са страните. Има и съвет за сигурност. Съвета за сигурност е всъщност органа, който е най-оперативен и най-видим в структурата на ООН. В него има 15 члена. Те са избрани по регионален принцип. 5 от членовете са постоянни. Точно тук виждаме Втората световна война. Това са Англия, Франция, Русия, Америка и Китай. Какво значи постоянно? На мен са ми задавали това въпрос. Между другото, много хора не знаят. Какво значи постоянен член на Съвета за сигурност? Това значи, че тези страни имат своето място в залата и в състава на Съвета за сигурност. Разбира се, те се избират равнища. Някой път отива посланника, някой път министър, някой път може да отиде държавния глава на мястото на страната. Останалите 10 страни се ротират. Те заемат мястото си за период от 2 години. След което отпадат. България последен път беше член на Съвета за сигурност 2003-2004 година. И там също има доста голяма битка, тя е регионална. Тук има регионално представителство, коя страна от региона да участва. Там се взимат най-важните решения, включително и за избор на генерален секретар на ООН. Така че 5 от страните са постоянни. Особено си, че постоянните страни, членки имат право на вето. Какво представлява ветото? Ще бъде интересно. Ветото е възможност на една от тези 5 и никой от другите, които се ротират в съвета, няма това право, да блокира решение на Съвета за сигурност. Имаше много примери в това отношение, когато, примерно, особено студената война или Съединените щати или Русия поставят вето на някое решение и в крайна сметка Съвета за сигурност не може да излезе с обща позиция, която след това да отиде в общото събрание. Това бяха отраженията от студената война, но отново ООН беше институцията, в която двете групи в студената война си говореха. И то си говореха не с военен, а с езика на дипломатите. Очевидно, че нужда от диалог е наложителна, просто в глобалния свят. Преди да дойде сблъсъка и място има дипломацията. ООН е мястото, арената за дипломатите.
там, където държавите поставят, отстояват идеите си, търсят съюзници, поставят общо важни за тях въпроси, търсят решението им много по-добре, отколкото едно време, когато са си говорили чрез войската. Малко отклонение само да направим. Какво става, ако една от тия петте членки постави вето? Преразглежда се въпроса, търси се компромис? Продължава да върват преговорите, докато не се намери общо решение. ООН всъщност, особено работата в ООН, в Нью-Йорк и в Женева, в седалищата, е един непрекъснат процес на преговори. Там страните участват не за да си заявят позицията, не е важно да заявиш само позиция, важно е да постигнеш резултат, което значи, че ти непрекъснато търсиш съюзници и търсиш аргументи, които да привлечеш нови хора и да постигнеш съгласие по някаква тема. Така че си представете една огромна машина за преговори, която работи непрекъснато. Тогава, когато няма резултат, защото има вето, тя продължава да се върти и да работи, докато в крайна сметка не излезе резолюция. Нека да малко да решим темата, понеже ви доста дълги години бяхте и външен министър. Очевидно, това е било един от нещата, които сте следили отблизо. Каква е ролята на българската политика в ООН? Въобще, има ли нещо, с което да бъдем запомнени? И ако не, коя е причината за това? Вижте, има две неща, които правят една страна важна. Първо, тя да държи в себе си карти и инструменти, които да привличат интереса на другите и да кажат, на нас е важно твоето съгласие да имаме. Тя да е референтна страна. И другото е тя да има съответните позиции в органите. България е била няколко пъти за цялата история на ООН член на съвета за сигурност. Имахме председател на общото събрание. Между другото, това се договаря години напред. Случи се на господин Стоян Ганев, лека му престой да е председател на общото събрание. Това е едногодишен мандат. Човек, който управлява цялата асамблея. Така че тези позиции сме имали. За съжаление, аз когато станах министър на външните работи през 2005 година, доста време ние бяхме изоставили така борбата да заемеме позиция в различни структури на ООН. Тогава отново се активизирахме, видяхме къде има ротации, къде са възможности. Там се работи за след няколко години. Но другия въпрос е по-важен. С какво България отива там? И във външната политика те уважават, ако ти имаш постоянна позиция, не я промениш непрекъснато, и ако ти си влиятелен, ако имаш влияние върху регион, тема и така нататък. Силната страна на България, особено в сегашните години, ако тя може да бъде фактор, който говори какво се случва в Югозападна Европа, в Югоизточна Европа, на Балканите, Черно море, едни региони, които са изключително важни. За да можеш да отидеш там с ангажимент, ти трябва да си много активен в тези региони тук. Ти трябва да си... Има ли значение личността, която България представя на този най-голям международен форум всъщност? Ами има, разбира се. Не, понеже имам идеята по-нататък да ви попитам и за президентските избори, и за ролята на българския президент, защото все пак той е глава на българската държава, поне такава ни е конституцията. Та в тази връзка искам да разбера, и може би не само аз и нашите зрители, да разберат каква е ролята на личността. В дипломацията, в общност и в частност в участието в тия асамблеи. Кой какво ще каже, как ще го изложи, има ли значение тия неща? Аз ще ви кажа пример точно от практиката на Генералната асамблея на ООН и този сегмент, когато отиват държавните глави. Там има едно изказване в пленарната зала, обикновено има съпътстващи събития, държавния глава и по тях говори, но в това изказване, което от пред трибунката има едно светофарче, свети зелено, жълто и червено, ти имаш ограничено време. В рамките на тези 3 или 4 минути, които ти дават, ти светка светофарчето, ти трябва да кажеш всичко, което държавата ти има да кажеш. Няма време за сложни изречения, затова там езика е изключително... Това е вече висшата степен на дипломация. Ти говориш с изрази, с кодове на практика, които казват какво искаш да кажеш. Нямаш време да развиваш тези. Така че е много важно как ще се постави в това изказване съответния представител. Но извън него огромната работа е в кулоарите. Представете си голямата сграда на ООН в Нью-Йорк. Има едни огромни фоайета, които по време на Генералната асамблея се разделят с едни временни офисчета, с такива подвижни стени и прегради. Един лабиринт от такива офисчета.
И там практиката е на всеки 20 минути се прави срещи, които текат по 20 минути. Във всяко офисче много, има два стола за тези, които се срещат и техните делегации. На всеки половин час ти имаш среща. Аз съм имал срещи, когато съм водил делегацията, над 40-50 срещи в рамките на няколкото дни престой, в който имам там. Така че там е мястото, държавния глава или ръководителя на делегацията, да се срещне на високо равнище с хора от други страни, които са интересни, и да постави важни въпроси. Което спестява пътувания, двустранни посещения, всички, които са свързани с тях усложнения. Просто тук в рамките на няколко дни ти можеш да видиш хората, които решават проблемите в света. И ако си правилно поставен, ако те приемат да те видят и да направят тези срещи, което зависи от държавата и от твоя авторитет, ти действително можеш да поставиш и да постигнеш важни проблеми. Това не става с пътувания по цял свят само, защото много по-бързо се случва тук нещата, и е изключително важен личния контакт. Аз съм се убедил, че в международните отношения има, разбира се, постове, има формалности, но ти с твоите колеги, тези, които са ти равни, трябва да си говориш на ти, трябва да си имате телефоните, трябва да можеш да дигнеш телефона на всеки един външен министър или държавен глава от региона ти, от Европа или от тези страни, които са ти съюзници, и да си поставиш въпрос. И той да го приеме действително приятелски. Така че личното отношение е изключително важно. И аз така мисля, че все пак личността е много важна, защото много пъти сме чували така изявени личности от държави от нашия калибър, така да кажем, които тяхната дума се чува очевидно. Имам идея за това, дали ще се снемеш с някого в кулуарите просто така за една снимка, не е толкова важно, колкото е важно какво ще кажеш на този човек, ако е той е добре поставен. Аз още нещо интересно ще ви кажа, което е пак зад кулисите на това, което се случва. Те снимки, които излизат, включително и на президента Плевнелиев, имаше една снимка, прегърнал семейство Обама. Това се случва не в самото ОНЕ. И това не означава двустранна среща, задължително. Всяка година, по време на тази генерална асамблея, която са държавните глави, американският президент дава един прием на последния етаж на хотел Уолдорф Астория в Нью-Йорк. Това всъщност се приема. И там влиза само по един, строго, само по един човек от държава, само ръководители на делегацията, няма преводачи, няма сътрудници и така нататък. В една голяма бална зала я приема. В една съседна заличка стои президента американския заедно с съпругата си и покрай тях минават, който поиска, разбира се, от държавните лидери, снимат се с тях. Там имаш възможност за две изречения. Отиваш, те изчакват за общата снимка, казваш две изречения, аз съм от Едикъде си, ако имаш нещо много важно и изпечатлително, да кажеш веднага. Ако не се разпознаваем, така да го приемам. Да, след което се снимаш и си тръгваш. Аз имам такива снимки с американски президенти. Добре, понеже доста неща имаме да си кажем. Нека да преминем към този въпрос, който всъщност много се дискутира. Телевизии и медии са просто задръстени от информацията. Предстои всъщност избор на генерален секретар. Нека да кажем две думи, каква е ролята на генералния секретар и по какъв начин всъщност се избира. Очевидно много хора не разбират това, начина по който се избира генерален секретар, както и каква е ролята на държавата на всеки един кандидат. Генералният секретар има изключително голяма власт в ООН, но неговата власт не е в административната му власт върху структурата. Това е една голяма структура, безспорно. Назначения, уволнения и така нататък са важни. Неговата власт е доколкото той е авторитетен и може да привлече големите страни около взимане на решения. Той трябва да бъде двигателя на тая машина за преговори, която споменах, че е Организацията за Обединените нации. Така че там дали ще бъде проблема с Сирия, дали ще бъде Кипър, дали ще бъде някое решение за Балканите, генералният секретар е този, който създава механизмите на преговорите между страните и основно търси, т.е. човека или неговите представители, които търсят съгласие между отделните страни. Затова винаги до сега генералният секретар на ООН е бил дипломат. Това е част от дипломатическата дейност. Това не е администратор, не е човек, който управлява структура. Това е човек, който движи машината за преговори и трябва да намери решение на тези преговори. Освен че е дипломат, генералният секретар на ООН трябва да бъде авторитетен човек. Човек познат в тези среди по същата причина.
едно е да имаш позицията, но другото е да имаш личните контакти, които да ти дадат възможност да... Които очевидно не се създават за година-две. Бързо, няма как да се създадат за година-две. Сегашният генерален секретар беше външен министър на Република Корея преди това. Аз с него съм се срещал като външен министър няколко пъти. Той беше на буквално всяко събитието, преди да стане генерален секретар. Дали ще бъде балканска среща тук, или ще бъде среща за азиатските страни или в Африка, той беше навсякъде като външен министър. И той познаваше, аз съм се виждал няколко пъти с него, докато той си правеше още кампанията. Той беше познат човек тогава още. Така че трябва да е дипломат, трябва да е познат, трябва да е човек, който разбира от международна политика, което е специфично в ООН. Там си има един, отново това са многостранни преговори, която и многостранна дипломация, която е професия и то много сложна професия. И за да бъдеш все пак одобрено от тъй наречените страни членки, трябва да се равно отдалечен, трябва да имаш визията за добро и лошо, според мене. Те трябва, страните членки, по същия начин, по който обясних, се взима, значи генерален секретар се избира от общото събрание, но се избира кандидат, който преди това е гласуван от съвета за сигурност, а пък за да го гласува съвета за сигурност, трябва никой да не му постави вето. Което по обратен ред означава, че ти трябва да убедиш 5-те постоянни страни членки, всички, да те подкрепят. След това 8 от страните от съвета за сигурност и половината поне от общото събрание. И тук в най-трудният етап е тези 5 страни постоянните членки. Америка и Русия трябва да се съгласат за един кандидат, да го кажем по-опростено. И никой няма да иска кандидата да бъде от другия отбор и да провежда, защото той има много лостове дипломатически, да провежда интересите на другата страна. Затова се търси човек, който може да балансира между тези 5 страни и който не може да бъде заподозрян, че е близък до едната или до другата страна. Иначе просто една от 5 страни му налага вето и той не може да бъде избран. Да приключва. Да. Нека да имам усещането от това, което чета и това, което така излиза като че ли много простенчески в и електронни и другите медии, относно това какво представляват тия кръгове, които всъщност сега вървят. Първи тур на опознаване на гласуване, втори тур, трети тур. Докъде се разпростира и има ли значение към настоящия момент точната класация, в която си? Не, няма значение. И тук е голямото объркване. В България всякакви експерти се нагледах през последните месеци да обясняват, че трето място, пето място, колко е лошо, колко е добре. Това не е Олимпиада. На Олимпиадата е ясно. Този тича по-бързо, този тича по-бавно, третия е трети и така нататък. Тук на практика няма значение на кое място си. И ще има накрая един кандидат, който ще проработи, в който ще се съгласат страните членки. Какво се случва в момента? В момента се водят преговори, основно между тези 5 страни членки, но и по-широко между 15-те в съвета за сигурност. Докато текат тези преговори, за пръв път имаше публични изслушвания на кандидатите, но докато текат тези преговори, пускат кръгове за гласуване. Основната цел, това беше и обяснено от ООН служителите, които го организират, е да се види, ако някой няма никаква подкрепа, да се откаже. В смисъл да намалее броя на кандидати, между които се избира кандидат. Иначе мястото няма значение. Ще ви кажа защо. Примерно в 6-те кръга до сега, които имаше гласуване, бившия португалски премиер Антонио Гутереш е първи. Ако всички бяха съгласни за него, той щеше до сега да си стиснали ръцете и да стане генерален секретар на ООН. Факта е, че е първи, но и факта, че има някоя от важните страни, която го спира, за мен означава, че той много трудно би станал генерален секретар. Явно отдалечеността му към някой от петечленки не е толкова равнозначна с останалите. Да, очевидно, че едната от петечленки казва, няма да е той. Не сме съгласни с него и се търси друг. Въпреки, че той в тези гласувания от 15-те излиза първи. Така и последните. Отказаха се вярно двама души, но ще взема молдовската министърка на външните работи, много малко известна госпожа Наталия Герман. Тя получава по 2 гласа, 3 гласа, но не се отказва. Защото тук пак си представяме един процес на преговори, който тече непрекъснато и периодично се пускат такива гласувания. Следващото вече ще бъде на постоянните страни членки дават по една червена бюлетинка. И те гласуват с нея.
Пак не е окончателно гласуване, но тогава всеки кандидат разбира дали срещу него гласовете са от важните страни, от тези, които могат да му наложат вето, или срещу него има гласове от страни, които не могат да наложат вето. Да, това ще бъде един от въпросите, защото имах и въпрос на зрителя. Какво представлява червената бюлетинка? Червената бюлетинка е на следващия етап, вече от октомври месец. На петте страни се дава една червена бюлетинка. Те гласуват за примерно 12 кандидати. И тези, на които със сигурност няма да ги приемат, сега се гласува да, твърдо, не твърдо и нямам още мнение, ще решим. Тогава, като пусне червена бюлетинка, той дава сигнал и се знае, че еди кой си кандидат има примерно 2 или 3 червени бюлетини. Това значи, че от 5-те 2 или 3 страни са готови към този момент да му наложат вето. Той не отпада, но за него това е знак. Сигнал. И общо взето, там се преценява, там участват изключително опитни дипломати. Ти, ако нямаш шансове, в един момент се оттегляш от преварата. Понеже това трябва да приключи до края на октомври, поне това е идеята. До края на годината е мандата на Бан Ки Мун. До края на октомври Русия поема председателството, то всяка месец се сменя на съвета за сигурност за октомври и са заявили страните членки, че по време на руското председателство би трябвало да приключи окончателно процеса. Така че съгласието между големите страни членки трябва да се намери до тогава. Какво значение има в политиката, особено във външната политика, факта един път да кажеш подкрепям този, следващия път да кажеш подкрепям онзи? Значи ли това, че държавата е сериозна, стабилна, че тя има предварително визия за много неща? И визирам решението на нашето правителство. До сега твърдеше, че подкрепя Бокова. Безспорно дипломат, безспорно човек познат като дългогодишен председател на ЮНЕСКО. И лансирането на Кристалина Георгиева, поне такива са информациите официално, които излязаха. Какъв сигнал ще дадат на тези 5 червени, на тези страни, които имат червена бюлетинка в ръката, една такава подмяна на вота? Защото има сигнали, че Русия, че Китай, да речем, подкрепят Бокова безусловно към този момент. Аз продължавам да мисля, че Ирина Бокова е човека, който, това не е само според мен или според нашите медии, световни медии пишат, че тя е най-подготвения кандидат за генерален секретар. Факта, че не е водеща до сега на гласуванията, нищо не значи. Аз обясних, че водещия най-вероятно няма да стане. Така че това не е проблем, че тя е по-назад. В рамките на тези преговори, особено както се наложи мнение, че е добре да е жена и добре да е Източна Европа, това е добре, ние заменяме една жена от Източна Европа или правителството с друга, но Ирина Бокова е дипломат, който цял живот е работил в ООН и в момента е лидер на най-голямата агенция на ООН, изпълнителен директор на ЮНЕСКО. Госпожа Георгиева, цялото ми уважение към нея, тя е много авторитетна в Световната банка, в Европейската комисия, но те не са ООН. Това е друга култура, това е дипломация, не е администриране, не е менеджмент на нещо. Тук подмяната на кандидата и то точно преди да започне гласуването с червените бюлетини, което вече определяш, това е най-горещата, последната фаза, за мен е изключително лош знак, който поставя държавата ни в групата на тези, на които ти не може да им да разчиташ. Никой не може да разчита на тях. Вие питате как се прави авторитет. Авторитет се прави с това да разчитат на думите ти. Той е като в междучовешките отношения. Когато кажеш нещо, отсрещния партньора ти да знае, че ти ще го направиш и ти го мислиш. Когато кажеш нещо, после кажеш, абе аз си смених мнението, а сега тук нещо друго ще направя, после ще направя това. Просто никой не ти обръща внимание. Смятате ли, за да премина към така последната тема в нашия разговор, смятате ли, че това решение на българското правителство така идва от кабинета? Вие дълго време бяхте министър в този кабинет. Или тая подмяна, като че ли е, да не казвам по-тежки думи, нали, да бъдем по-дипломатични, че е подавлението на извън територията на нашата страна? Ами, извън територията на нашата страна има определени интереси да се отстреля един от най-силните, ако не е най-силният кандидат за ОНЕ. Представете си всички конкуренти, които са. Много ще се радват, ако госпожа Бокова не е част от него. Така че аз не изключвам да има усилен външен натиск. Аз докато бях в кабинета, не е поставен този въпрос и кабинета преднозначно имаше известни колебания, но в крайна сметка се взе решение еднозначно подкрепяше Ирина Бокова.
И още нещо ще ви напомня. Аз бях външен министър, когато правихме кампанията и за генерален директор на ЮНЕСКО. Тя после продължи и приключи при господин Борисов, който също я подкрепи. Но голямата част от кампанията беше правена, докато аз бях министър, бях ангажиран. Тя не беше фаворит. Имаше други фаворити. Включително до последния момент всички смятаха, че египетският министър на културата ще бъде избран за генерален директор на ЮНЕСКО. И в крайна сметка така се случи и госпожа Бокова, и българското държава и правителство успяха да използват всички възможности и всъщност се оказа, че беше избрана госпожа Бокова. Така че да оттеглиш в най-важната си фаза един безспорно силен кандидат е слаба позиция. Изключително слаба позиция, да. Която е шамар, бих казал, за външната ни политика. Не мога да пропусна, независимо от темата ни е за международната политика, не мога да пропусна и въпроса с предстоящите президентски избори. Вие сте кандидат на АБВ за президент. Какъв според вас трябва да бъде кандидата за президент, т.е. да бъде българския президент, за да бъде уважаван, неговата дума да тежи и да бъде полезен за България в изпълнение на тази си роля? Вижте, за мен основното е, че институцията на държавен глава трябва да излезе от безличието, което има в момента. Тя е обезличена. Ако питате хората по улицата, можете ли без президент, ще спромени ли нещо в България, ще кажат не. Сигурно вече и за омбудсмана ще кажа, че е по-важен, отколкото институцията на държавния глава. Защото Майя Манолова е по-напористо. Майя Манолова е много активна. Но това, което е важно, е тази институция в рамките, даже на сегашните, те не са особено големи, но не са и малки конституционни правомощия да се изпълни със съдържание. Хората да усетят, че президента се занимава с техните проблеми. И ще ви дам конкретни примери. Бежанската криза внася много несигурност в хората. Да не говорим, че някои си играят и с страховете на хората допълнително. Но тая несигурност идва от това дали институциите, дали Европа ще могат да се справят с наплива на бежанци. Справянето до голяма степен минава през външнополитическата дейност. Ние тук в България, тези, които вече са дошли, може да имаме редица проблеми с тях, особено безумната идея да се разселват по малки общини. Надявам се някой да се откаже, но решението, намаляването на бежанците е външнополитически проблем. Какво може да направи президента? Ами до сега, докато беше и половината свят беше в Нью-Йорк, една от темите, която трябва да се постави, е Афганистан да си приеме обратно своите граждани. Милионите граждани, което значи, че това означава да се подпише спогодба за реадмисия. 90% от бежанците в България са от Афганистан. Същото се важи за Марокко, Алжир, Еритрея и така нататък. Тези, които са от Ирак и от Сирия, преди да станат бежанци, това е пак практика международна, тогава, когато има конфликт в отделни зони на страната, както е в Сирия и в Ирак, се създават за тях условия в други сигурни зони те да се преместят, не в друга страна, преди да станат бежанци от страната си. Международната общност не иска да преговаря с Башар Асад, с президента на Сирия, защото той бил не знам как. Виждаме вече, че и американците разбраха, че без властите на Сирия не може да се пребори тероризма. Без съдействието на Русия, без общо съгласие не може да се пребори. Така че това, което трябва да прави дипломацията е с всички международни сили и с сирийското правителство да търси решение за хората, които могат на сирийска територия да бъдат настанени сигурно. Също се отнася за Ирак. Ето ви две важни външнополитически задачи, които президента може да върши. Той може да е супер активен в тази област. Смятате ли ви, между другото, казахте, че президентската институция е обезличена, смятате ли, че тя е лишена от правомощия? Защото има такъв, като че ли изпълнителната власт, не само тази, може би и предните, като че ли дават така, не дават нужния и приоритет на президентство като институция, въпреки че тя има съвсем прилични правомощия съобразно Конституцията. И аз мисля, че президентът е важна фигура. Той има достатъчно правомощия, ако ги изпълнява както трябва или ги използва както трябва, то би бил много полезен за държавата. В този смисъл, вашето виждане какво е? Има ли смисъл от тази президентска институция? И ако има, в какъв аспект бъдещия президент, ако вие примерно станете президент, какво бихте искали да промените от това, което се случва, да речем, през последните 5 години? Това, което може в рамките на сегашните си правомощия тази институция да направи, е тя да се заеме с проблемите на хората. Да, тя не е изпълнителна власт. Но темите, които се поставят, търсенето на съгласие,
е перфектния двигател. Говорихме за генералния секретар на ОНЕ. Сигурно не е хубаво да се прави такава асоциация, но българският президент може да изиграе тази роля. Партиите се сменят във властта, в парламента се карат, това им е работа. Но ти имаш един национален интерес, който дали ще е за образование, дали ще е за бежанци, дали ще е за основните елементи в здравеопазването, който президентът... Правосъдната система, правосъдната система е изключително важна. Президента може да бъде този не център, ами двигател, около който да се формира съгласие. На нас ни е необходим процент национално съгласие. И аз така си представям тази институция. Колкото и да се вижда трудно. Правил съм го в България, правил съм го в Европа. В Европа работих по 7 годишния бюджет. 3 години. В началото бяха тотално различни вижданията и на политическите групи в Европейския парламент и на страните членки. В крайна сметка имаме бюджет до 2020 година. България ще ви дам за пример пенсионната реформа. Сигурно не е идеално това, което направихме, но предишната система се разпадаше. Никой не очакваше синдикати, работодатели да си стиснат ръцете и да направим. Аз всъщност бях посредника между синдикати и работодатели, между гражданското общество като министър, така че да постигнем съгласие. Ето ви примери, в които действително президента би могъл да търси това съгласие по важните въпроси, които вълнуват хората, а не да приема парадите само и да приветства на Нова година гражданите. Според мен това е показната част, която не е толкова важна. Много дават по телевизията дебатите на президентските избори в Америка. Като че ли има коренна разлика от това, което нашия скромен български народ вижда от вас кандидатите, да не говоря, че има партии, които все още нямат кандидати. Основното там е дебатите, говоренето, кой какво ще направи, очи в очи. Последният дебат, който беше преди няколко дена между двамата основни кандидати. Защо в България не се получава това нещо и като че ли народа не знае кой какви послания има, кой какво ще прави, ако седне на този стол? Това е част от тази политика, която подценява институцията. В Америка вече и здравните им картони. Оня ден гледах един клип, мърдали очите на Клинтън, значи трябва да се прегледа на лекар. До там стигат в детайлите. Не е без значение дали е здрав президент. При нас не е без значение, но още по-важно той какви умения има и какво може да направи. Не стига само да кажеш, аз искам да променя системата. Нагледали сме се на една позиция, сменя се едно име с друго име, Иван Петров с Петър Иванов, не казвам конкретно, и казваме, това е голямата промяна. Няма такова нещо. Промяната е в поведението. За да знаеш какво може да очакваш от този президент в поведението, трябва да имаш, да разбереш всичките му виждания по всички въпроси и все пак да покаже уменията си в тази област, която е специфична. Така че аз съм един от тези, които винаги на предишната кампания, в която участвах, настоявах да има дебати. За съжаление, миналата кампания имаше един единствен дебат телевизионен. Очаквате ли да има дебат сега? Това, което виждам от ГЕРБ е, повтаряме преди 5 години. В последния момент, един месец преди изборите, обявяваме кандидат, който ще бъде силно някоя министър или кмет, някоя фигура, която не е съвсем безизвестна, която я пазят от всякакви дебати и ако може така да свършат изборите и после се изненадваме какво се случва. Това не е ли страх, че може би там тази фигура не е достатъчно подходяща и за да няма достатъчно време да я огледаме, дали и мърдат очите, както казахте преди малко, затова ще я пуснем в 99-та минута. Вижте, ние имаме примера с, отново казвам всичките ми уважения към господин Плевнелиев, който беше един добър министър на регионалното развитие, популярен, и който обезличи и смачка президентската институция. Очевидно, че той сигурно е подготвен за други неща, но не и за тази работа, която да върши. Да, той беше посочен, наложен, избран. Кой има интерес от това нещо? Затова за мен, аз отнасям с уважение към всички конкуренти, но българският избирател трябва все пак да има възможност да си зададе въпросите и да прецени кой какво може. Една дума за референдума? Вижте, аз подкрепям референдума и призовавам хората да участват в него и призовавам и да подкрепят въпросите по една проста причина. Силно може да се зададат много по-добре въпросите. Представете си какво ще стане, ако има успешен референдум в България. До сега закона го забранява. Хората на няколко пъти отиват, гласуват и се оказва, че не е валиден референдум, защото са такива изискванията, че много трудно се преодоляват. Сам по себе си успеха на един референдум разтърсва политическата система. И мисля, че те, където седат спокойно и казват, абе, ние няма да ги питаме много хората, ще почнат по друг начин да мислят. Така че,
какъвто и да е референдум, аз бих насърчавал хората да отидат, да участват. Това е начина да разтърсят политиката. Речем и думата на Плебса, както са казали в Древния Рим. И след една седмица започва кампанията. Вашето послание... Е, тогава вече... Така, изпреварване на началото на кампанията. Сигурно ще се още работят екипи, мислиме как да го направим най-достъпно, но за мен президента би трябвало да е човека, който да осмисли тази институция, да я доведе до това хората да разберат, че президентската институция и държавния глава ги разбира и работи не само за най-отличниците, най-богатите и най-умните, а за цялата държава. И той е генератор на съгласие и на някакво спокойствие в страната. Добре, желая ви успех. Благодаря за този коментар за Организацията на Обединените нации. Уважаеми зрители, ние продължаваме напред. Уважаеми зрители, както обявих малко по-рано, в рубриката «Най-интересно през седмицата» съм поканил един изявен, по моите лични виждания, защото я познавам доста отдавна, юрист, с когото искам да поговорим за съдебната реформа. Едно от нещата, които много се говори, но като че ли много малко се прави. Затова исках да се обърна към моя гост, който ще представя сега, да видим как изглежда съдебната реформа от тези, които дълго години се упражнявали в различни степени, групи и различни видови професии. И какво е тяхното мнение относно ефекта на тази реформа, като в последствие искам да чуя нейното мнение относно това, как един бъдещ държавен глава би могъл да влияе, а той има доста лостове, съобразно правомощията му по Конституция, на промените в съдебната система в тази насока, в която всички ние, българските граждани, желаем. Имам удоволствието да представя Татяна Дончева. Добър ден. Познаваме се от много години, заедно от юридическия факултет. При нас има традиция, гости, които не са били, да направя кратка презентация. Татяна Дончева е завършила юридическия факултет на Софийския университет, прокурор дълги години, т.е. била е и с червена манта. От 92-та година практикува като адвокат, но за дълго време беше и от така наречената законодателна власт, депутат в три народни събрания, а от две години се отдаде на политика и е лидер на движение 21. Ако вярвам на социологическите изследвания, моята колежка има втори рейтинг в държавата, като човек с позиция и мнение по всички въпроси. Мисля, Таня, че това е достатъчно като представяне, защото много хора са те виждали по националните телевизии. Нека да започнем с това. Смяташ ли, че това приказване и тези реформи, които бяха гласувани последно през месец май-юни тази година, промените в закона за съдебната власт, са истински или това, което ти беше подхвърлила в едно твое изказване, че те са по-точно повече козметични и че една от главните фигури в съдебната власт, главният прокурор, като че ли някакси остава над закона, над всичко останало? Ние всички знаем, че за българското общество справедливостта е голям проблем. По-точно липсата й. Хората се чувстват ограбени и беззащитни. Смятат, че това се дължи в много голяма степен на липсата на възможности да получат правосъдие и защита на правата си през съдебната система. Всеки ще каже, че загубилия делото е недоволен от съда и че смята, че съда или е некомпетентен, или е купен от противната страна, но в случая наистина има тежък хроничен проблем, който вместо да се решава, се задълбочава. В практически план мога да дам няколко ясни примера, които да посочат какъв е днешния вид на съдебната система. Христоматийни примери бяха посещението на градския прокурор при падишаха в Банкя, при който градския прокурор тогава Кокинов поиска своето повишение в апелативен прокурор, като предостави информация за министър, който би трябвало да бъде разследван от прокуратурата, оглавявана от този човек. Съдържанието на разговора
говори, че всички участващи лица считат за абсолютно редно и нормално градския прокурор на един съдебен район да се отчете пред съответен административен и партиен ръководител, да поиска от него повишаването си, нищо, че съдебната власт е формално независима. И в крайна сметка по този начин да се случват нещата. Втори пример. Делото на Мишо Бирата добре известен на местната общественост. Бог да прости човека. Да. Там, след като беше станала цялата случка прекъсване на проверката, с обжалванията, с намесата на падишаха в действията по разследването, се стигна до това да се търси престъпление в намесата на изпълнителната, на главата на изпълнителната власт в действията на митниците, в забраняването на проверки, в осуетяването на проверки. Оказа се, че митническите органи, които са правили проверката, са записали в акта, че спират проверката по обаждане на еди кой си. И се започва едно гонение на преписката, за да се извади акта. Накрая той се появява след спечелени дела за достъп до обществена информация с забелено името на човека, който е разпоредил на митническите власти в нарушение на закона да не си свършат работата. Такива примери, особено за знаковите лица, може да има 1005. Имаше гнили ябълки, имаше дела, които имаха много висок интерес, обществен и пък и личен за страните. Цялото разкостване на корпоративна банка, придобиването на активи, фалирането на една част от фирмите, обвинението на другите хора, мина под знака на това, че една група хора искат да заграбят събраното там богатство, използвайки съдебната система за лост. В една нормална държава това е абсолютно невъзможно. И това се прави за големите, за знаковите хора, за силните на деня. Не е ли това нарушаване на Конституцията за разделението на властите? Абсолютно. Как излизаме от положението при ситуация, в която хората, имащи власт, я упражняват здраво по тоталитарен образец? Значи и сега е ясно на магистратите във Варна, кой тях ще ги назначава, повишава, понижава или слага в десета глуха. Кой ще отдели от тях тия, които заслужават да вървят по иерархията и кой ще бъде изтикан в ъгъла. Те знаят и се научиха, че в избора на висши съдебни съвети, на членове на висши съдебни съвети, на хора, които заемат ключовите позиции, те трябва да имат политическа протекция. Те се научиха, че трябва да станат част от тази система на политическа протекция. Тоест, че няма значение дали знаеш закона, дали го прилагаш точно и еднакво, дали изваждаш справедливи решения, дали те ги потвърждават, защото в крайна сметка политическите протекции са тия, които могат да решат твоята кариера. Е това положение няма как да доведе до създаване на чувство за справедливост. Бяхме свидетели миналата година на случаи, в които Висшия съдебен съвет се дирижира от съветника на премиера с СМС. Все е било нахалство, обаче чак такова не. Демонстративно във Висшия съдебен съвет има хора, които се избират хора, които нищо не означават за гилдията, които никакви не са за гилдията, които с нищо не са известни на гилдията. Беше време и аз не съм чак толкова възрастна, за да не помня, когато се знаеше, че във Варна, в Русе, в Пловдив има колеги, които са на изключително ниво, които могат да дадат съвети, могат да дадат съдебна практика, могат да дадат интересни идеи, дори на най-високото съдийско ниво. А сега някак си съдбите на магистратите се решават от съвършено случайни хора, попаднали там по всякакви други пътища, само не и на професионална грамотност. И се пита какво се прави в тази работа. Да, можем да си пожелаем властта да бъде в ръцете на едни просветени, разумни хора, които знаят какво е това съдебната система, за какво тя служи, как може да успокои гражданите, как може да въздаде върховенство на закона. Ама това е бъдещо несигурно, пожелателно и така нататък събитие.
хората, които правят промени в Конституцията, не смеят да я докоснат. Те, бих казала, че лющят отгоре лака с маникюр и не смеят да не би случайно да остане някоя следа да натиснат. Тази работа се решава с конституционна промяна. За да се реши конституционната промяна обаче, трябва да има воля и не дейте да търсите воля от тези, които статуквото ги устройва. Те в момента ръководят съдебната система, те нямат и прокуратурата също. Те нямат никакъв интерес да помръдват каквото и да било, защото една променена и работеща съдебна система би се насочила срещу тях. Затова смятаме, че разковничето в решаването на проблема и в президентската институция, където има единствен пряк мажоритарен избор. Нашата идея и с колегата Спасов е, че конституционните промени трябва да бъдат направени в екип под патронажа на президента и той да бъде обществен гарант за тези промени. Проблем в момента на основните политически сили е, че те не могат да направят законопроект за конституционна промяна. Нито нова конституция. Просто не могат да измислят такова нещо. И всякакъв вид промяна бива избягвана, като най-удобното извинение е, че трябва Велико народно събрание за всичко, което е необходимо. Ние не можем да живеем още 3 века под капака на института на Великото народно събрание. Това е смешно. А същевременно има проблем с общественото мнение, което не разбира смисъла на тези промени. И хора, които се възползват от статуквото, умишлено подклаждат един скепсис, като казват, ама вие, за какво ви е това? Това ще има ли бързо правосъдие? Ще има ли ефективно? Не, не, това е далечна работа. Не пипайте нищо. Затова ние искаме следното. Президентската институция да се ангажира като обществен гарант за тия промени, да се създаде нормативният акт за промени в Конституцията там, да се покаже на обществото, да се направи широко обсъждане, но на вече готов продукт, а не на опорни точки. Като съдебната система е пред скоби и възела в ядрото на промените, засягащи съдебната система, да бъдат президента да назначава и освобождава главния прокурор. Не по предложение на съвет, не на нещо друго. Президента да назначава тази фигура и да носи персонална отговорност пред обществото за това какъв човек е посочил. Сегашната система, в която някакви анонимни маси хора излъчвали други анонимни маси, те излъчвали в комбинации помежду си, в безкрайни уйдурми, една фигура, която била приемлива за сега упражняващи властта, само ще удължи агонията. Тоест, ако правилно съм разбрал твоите разсъждения, как трябва да се справим според тебе с този натиск от страна на изпълнителната власт по отношение на съдебната система, за да може тя да стане действително да бъде безпристрастна, за да могат хората да разчитат на правосъдие. Твоята идея е, че трябва... Главният прокурор назначаван и освобождаван от президента. Изпълнителната власт може да влияе върху президента само когато го е посочил. Както това беше досега и както някои си представят, че ще бъде сега. Ако бъде посочен президент от изпълнителната власт, няма да стане нищо такова. Но има сериозна възможност да се постигне пробив, президентската институция да бъде заета от хора, които имат визия и хватка и представа за... как да кажа, за минното поле на нашия национален ландшафт, които, знаеки минното поле и разполагайки с картата, без резки движения, без възпламеняване на мини излишно, ще могат да преведат системата към друго състояние, което е се оглавява от магистрати, които са достатъчно честни и компетентни и които ще имат гръб в лицето на президентската институция да работят по закон и по съвест. И по факти.
Смяташ ли, че президента има достатъчно правомощие съобразно сегашната конституция, за да може да стане такъв гарант, за който ти пледираш в момента? Сегашната конституция дава възможности в президентската администрация да бъде изработен продукта. Аз често казвам, хората, за да повярват, че имат нужда от нещо, трябва да го видят. Не можеш да говориш ти преди един век, че има такива телевизионни камери. Защото никой не си представя. Защото има друго техническо ниво. Така не можеш да говориш за компакт дискове. Понякога не можеш да говориш даже за обувки. Или за мебели. Хубаво е хората да видят, да пипнат, да кажат, аха, харесва ми. Бих си служил с него. А в началото на прехода имаше 1-2 години, когато и най-обикновените хора, без да са изкушени от политика, много се интересуваха как ще стане конституцията, колко много е важно това да се направи и да се направи добре, да ни даде перспективи за бъдещето. Сега някак си конституцията им изглежда отвлечено упражнение. Това не е така. Промените в конституцията ще дадат тези допълнителни възможности за президента. И освен това, президента с обществен натиск, с подкрепата на обществото, срещу няколкото партии на статуквото, които са против, ще може да наложи промените. Значи, за такава президентска двойка стоят определени политически сили. Смятам, че там могат да се присъединят и други, които сега по-скоро предпочитат да имитират. Общественият натиск е силно оръжие. А събирането на консенсус за събиране на Велико народно събрание, което да примахне института на Великото народно събрание, е също нещо абсолютно необходимо, за да се отпушат промените и може да стане, защото няма да има нужда да се правят нови текстове и да се пъним в това, дали тая дума, дали оная дума. Предварително постигаме съгласие, президента може да бъде този подходящ медиатор, че премахваме института Велико народно събрание от Конституцията, събираме го, приемат текстовете, премахват института, редуцира се до обикновено народно събрание и продължава да работи по промените глава по глава. Но тези неща не като сегашната законодателна дейност, която всеки нещо си внася, а с една група, която работи по концепцията, която изработва крайния продукт. А смяташ ли, че има поръчкови закони? И абсолютно. Има поръчкови закони. А лошото е, че когато ги правят майсторите, някак си с фини инструменти се умяват да имплантират лобистката уредба в цялото. Докато тук от доста време пипат дърводелци и резултатът е ужасен. Има текстове в много закони, между другото. Ние като юристи с тебе практикуващи, често се натъкваме на това, че има противоречия, колизия. В един и същ закон има текстове, които заедно се изключват. Но искам да се върна към гаранта. Тази идея на мен ми дохареса. Смяташ ли, че президентската институция, дори да има повече правомощия, ако няма фигура, която зависи ли фигурата, която ще се нагърби с този президентски жезъл, за да стане тя наистина гарант за правата на хората в България? Много е важно хора с лидерски качества и с представа за реалните проблеми на страната, включително за онези зависимости зад кулисите, които спъват България назад, да имат възможности да управят нещата. А когато бъдат вкарвани хора, които нямат идея от това, на те дори да са умни, дори да са способни и да имат най-доброто желание, се нуждаят от прекалено много ново време да навлязат в подробности и да разбират. Аз имах миналата година един разговор с Симеон Сакскобургготски на 4 очи по разни проблеми на страната. И той тогава сподели с мен, че ако е знаел 2001 година, нещата, които е знаел 2009 година, за хората в България, за това кой на кого е човек, с какво се занимава, какви са връзките и зависимостите помежду им, той е щял много решения да вземе по различен начин. И това е валидно и днес. Тоест, споделяш това, че все пак президента, за да може да изпълни тази обществено полезна длъжност, и така да кажа, и дейността, която му е дадена по конституция, трябва да бъде лично. Защото знаеш, че по отношение на сегашния президент,
Нали, то не е хубаво да се говори така за държавния глава, но упреците към него са много големи. И ето, че е възможно, ако вярвам на анализите, които чета по най-различни медии, че в крайна краща една личност, дори с някакви добри намерения, ако няма качествата, ако няма волята, очевидно, че това се отразява зле и на институцията, отделно от това на държавата. А вземам повод от думите ти да кажа още няколко неща. Забили са поглед върху това дали президента да бъде оляв или десен. Какъв смисъл има този въпрос? При положение, че президента трябва да бъде в момента, в който е избран, президент и на левите, и на десните. Че това трябва да бъде една личност по-широко скроена, която може да балансира интереси, без да губи посока и темпо. Това са ключови неща. Много важно дали в националният отбор ще играят трима души от Левски и двама от ЦСКА или обратно. Ако те не могат да играят в национален отбор, за какво става дума? Що за битка между клубни пристрастия и фенски групи? Президента трябва да бъде личност, която е уважаван и която има достатъчна толерантност за чуждата гледна точка, съобразителност за чуждите аргументи, задълбочено за своите аргументи и най-вече визия за нещата. Понеже сме към края на нашия разговор, бих искал да ти дам възможност. Ти си един от, според мен, изявените кандидати за президент в предстоящите избори на 6 ноември. Какво би искала да кажеш на нашите зрители с оглед на тезата, която разви, че президента трябва да бъде гарант за правата и свободите на хората в България? Давайки си сметка колко са угнетени хората в България, искам да им кажа, че две неща определят възможностите на човека да живее пълноценно. Единият компонент е битовите условия и средата му. Доходите му, достъпа му до социални и здравни услуги, до културни постижения. Втората част, това е чувството за справедливост. Ако човек е угнетен от сутринта на деня си и не може да си плати хляба и киселото мляко в последната седмица до поредната пенсия или заплата, не иска и от него да бъде всеотдаен в работата си и не иска и от него да мисли за работата си, защото той не може да мисли. А от човек, който е угнетен, защото смята, че няма никакъв шанс, никаква житейска перспектива, никаква надежда, никакъв смисъл от деня му, живее смисълта, че с каквото и да се захване, то няма да му се получи. Също не чакай. Управниците са за това да разберат, че хората, които водят, трябва да са нахранени и мотивирани, за да могат да се справят с живота си. Това се иска от един човек, който претендира да бъде лидер, партиен вожд и държавен глава. Всичко друго са опорни точки, странни приказки, измислици, неща, които нищо не дават на човека. Аз смятам, че българите нямат нужда от толкова много, за да повярват в силите си. Но трябва да видят човек, който е отговорен и решителен. Мисля, че това е всичко, което може да се иска от един президент. Отговорност и решителност. Последно. Твоето послание е кратко към хората. Аз ви желая този път да разберете, че нямаме много години. Нямаме много години и трябва да ги използваме със всичкото съзнание, че трябва да оставим на поколенията след нас една държава добре подредена, добре работеща и даваща им всички шансове да я развиват, градят и направят една от водещите на Балканите, поне на първо време. Благодаря, желая ти успех, уважаеми зрители, а ние продължаваме напред.
За финал на днешното първо за сезона предаване, два кратки анекдота. Двама крадци, нарабили торба с пари, бягат по улицата и парите им тежат, но за тях полицията ги гони. Единия, бягайки, казва на другия: казах ли ти аз, щом забогатееш, проблемите веднага започват. И втория вид, съдят затворник, който е избягал от затвора. Съдята, за да изчисти проблема и да разбере каква е обективната истина, пита: защо, подсъдими, избягахте от затвора? Господин съдия, бях решил да се оженя. Замислил се съдията. Странна представа за свободата имате вие. С това днешното предаване приключи. Желая ви приятна и успешна вечер.